много е важно да знаеш защо правиш нещо и към кого го правиш. Аз споменах, че съм и търговец, между другото, и е изключително важно да знаеш на кого да продаваш. Когато работих нали, съжалявам, че от дигитален маркетинг отиваме пак към продажбите, но когато бях промоутърка и продавах техника на хората, в момента, в който влезеше човек в магазина, аз вече знаех той колко е склонен да си купи нещото от мен. И по този начин, естествено, си филтрира хората, с които да заговарям и които просто да оставям да минават покрай мен. Много е важно да знаеш на кого продаваш. Ако не знаеш на кого продаваш и с какво му помагаш чрез твоя продукт или услуга, ти се едно ходиш в тъмното и просто напипваш и се надяваш, че ще намериш изхода, напипвайки стената. А не да си с ясна представа пред кого се изправяш, какво имаш да им кажеш, с какво можеш да им помогнеш. И съответно, нали, вече да си изградиш и начините и каналите, по които да го правиш това нещо.